Здравейте, аз съм Lone Wolf, с мен е Bookalarbest и от днес започвам да снимам клипове на почти всякакви игри. И тази игра е Dungeon Defenders. И какво да кажа? Да натиснеш Г. Какво? Да натиснеш Г. Да. Не знам той дали ще се чува, защото не знам, просто ясно съм. Но ако има пръщени, ще ме прощавате, опитам се да го правя. И ще се купувам слушалки, рано или късно. А ти ще снимаш ли клип? Кога дойде боса? Ти сигурно няма да те чуват, не знам. Мой да ме чуват. Често да ти кажа, ако помисля така, май ме чуват. Няма значение. Ако не те чуват, няма да кача клипа, защото брат си си говоря сам. Бас пребаното си. Какво, някой хора май да е интересно някакъв луд да си говори сам на клип. Да. Направо сега почне да си говори с птицата си. Нямам птица, между другото. Не си ли я сложил? Не. Ти И даде тя купих за... Да! Ти не си я купил, да. Да. Аз тя направих за 123 пари, човек. 123. Да. Омега, бе. И аз се играя тази игра отскоро, на къде пише като свърши самия wave. Като свърши самия wave ще изпиши кой левел е. И това е. Ако си вдигнал, нали знаеш? Добре, бе. Ако си вдигнал левела. В принцип аз съм 19 левел, ако не се лъжа, той е 25. 70, 80, 80. Кога? Преди да я стрия. Преди да изтъпиш. Заради един мой приятел. Дет му мръзна да играе. Ваго. Няма си нужда от имена. Може да посетите профила на Bookalarbest, но едва ли някой ще види, т.е. някой ще му посети профил, защото максимум 5 гледания ще има. Поне първоначално. И идва боса, най-накрая. Ти защитавай, аз не знам какво да правя. Героя ми не е такъв да защита. Да седиш и да остави всичко до мене. Слагам само пред това. Пред самия такова. Ако се наложи и поправя колите, чули? Ами хубаво. Ти иде Лазаре, ти и аз. Кажи нещо де, ако те чувате, е въпроса. Че аз си правя клип, когато дойде баса. Друго какво да ви кажа? Ето, тук може да си вдигате демейджа на самия герой. Кръвта му, тук movement speed, т.е. нали, по-бързо за по-бързо вървение. Давай, натискай. А другото не го знам. Ето тук горе в левия ъгъл пише кой левел е. И сега след животните идва боса, нали? Да бе, какви животни бе, брат? Добре, зомбите. Си кажеш, че си пием стресто. Може би ще почнем да снимам клипове на 7 Days to Die. Какво? Ами ще играем ли 7 Days to Die, по принцип? Ще видим. Защото ако цъкам 7 Days to Die ще снимам. Но ако ще играем само двамата. Тоест... Денито, човек. Добре, и денито, но те много викат, брат. Брат, аз няма да седя тук и сто са бъгнали самата 7 Days мултиплеера. Няма да седя и когато вземеш дърва, човек, да ми излиза с конзолата. Ако се питате, това не можете да го правите. Самия дето го и създал. Така го и направил, както стана с Castle Miner Z. Не почнеш още от сега да снимаш или самия бос ще снимаш? Боса? И нали помниш? Задръж 4 минути.
Да, за песента. Дъбстепа. Не е дъбстеп. Добре, чалга. Не е и чалга. А какво е? М? А какво е? Едно нещо. Ако някой се пита, аз съм на 14 години. И... Еми, какво бе, човек? Еми, значи, гледах клипови оня ден на някакво, на някакво дете, дето е втори, трети клас, брат. Да, не съм голям, нищо, ама все пак да съм на 10 години. Поне се признаваш, някой не се признават. Да съм на 10 години, да се мъча да снимам клипове. Както Деми. Така много са напънали, виж, че пили са всички теб. Еми, какво да направя, като не може да играеш? Хейтър. Ние с Иван сме от Павликени, ако някой го интересува. А другите двама нубови са от... Един е от София, другия е от... Къде? Демето от къде беше? Боболдолов. Къде? Боболдолов. Даже не го казах. Няма значение. Не, те изказва. Сега как ще бием боса? Между другото, за първ път ще бия бос. Те от по-големите, от по-силните. Другите, които съм бил. Почвам. Хубаво. Почвам. Вече снимам. Мене не мъчиват. Стига се спами от тия. Дракона. Това е дявол. Дракон, дявол. Ама, гледа, той има смели. Стъпа ми лазера. Виж, аз съм зад него. Защо имам чувството, че... 4 минути. Ще го убим по-бързо, отколкото трябва. Между другото, на изи. Скъпаната птица, човек. Гледай, птицата, човек. Той иска да задържим около 4 минути, да може да му стане як клипа. Заради това няма да го бия, защото шефа каза така. Птицата ми пречи. Ще бием IB по зомбитата, бе. Идиот. Правя, бе, брат. Това е... Фак. Това, вижте това. Къде си? Много е секси, дракон. Много е секси, искам да го убия. Искам да го убия. Като натиснете Shift и такова. И ви излиза мапа. What the fuck? Какви са параметрите на играта? Малки са. Който иска да си изтегли играта... Един рам, помня. Малко е. Около рам и... Не знам. Трябва ви задължително... Windows 7 Ultimate, Windows XP. Това са задължителните. Поне най-важните. Има и там още някакви, но не съм сигурен какви са. След една минута го убивам, чули. Хубаво. Каква е песента? Не. Бе, аз съм го написал във втория клип. Ще оставя сигурно линк към профила на Bulkover и нещо ми лагна. Да, брат. Когато снимам върви на 30 FPS, пък като играя, нали, без да снимам, на 62-64. Знам. Добре, това беше... Аз направо сега ще му пръсна... Това е изнасилване на зомбита! Изнасилване на зомбита! Ако може се абонирайте за мен, ще се възгордея и си правиш повече клипове. Ще се възгордея и ще правя повече клипове. И